Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Днес ще ви предложа едно различно преживяване. То е свързано с интензитета и енергията между вас и вашия любовен интерес. Като ще отразим в така три сесии, ще ги нарека, защото не са три избора. Интензитета между вас. Ще използвам моето махалце. Както виждате, моето махало не е истинско махало, а е едно камъче, лунен камък сърчице и едно синджирче, което е сребърно. Тоест, вие може да си направите вкъщи такъв тип махалце. Аз не смятам, че трябва да е оригинално, истинско и сътворено за това махало, за да ви дава енергията, за която питате. И сега идеята ми е следната. Вие ще си изберете сесия 1, сесия 2 или сесия 3. Сесия ще наричам три проверки, които ще направим с махалото за три различни въпроса, за да видим интензитета за тях и да видим с да и не, дали има енергия между вас. Първият въпрос ще бъде: харесва ли те човекът, за който ти си мислиш? Ще отчетем с да и не. Втория въпрос е: каква е сексуалната енергия, която този човек ви изпраща? Тоест един вид колко ви харесва. Това ще го отразим по завъртането на махалото. Например, ако е толкова завъртането, значи не много. Но ако се върти ето по този начин, тогава ще значи, че изключително много ви харесва. И третият въпрос ще бъде: ще има ли щастливи любовни случвания между вас до края на годината? Няма да използваме карти, това не е ридинг, това е просто един друг метод за проверка, който може да си правите и в къщи. Важното е да уточним, че самото махало няма аз да го въртя, а просто то, когато лекичко бъде залюляно, то си приема посоката на енергията. Ето в момента аз не го въртя, то само си се завърта и това нещо и вкъщи, като си го тествате, ще видите. Самото махало само си върти и така някой път, ето сега аз го въртя, засилва силно, друг път е по-леко и това показва интензитета на енергията и заряда на ситуацията. Така че вие си помислете дали искате да се включите в сесия 1, 2 или 3 с трите въпроса. И преминаваме към проверката на енергията. В това видео няма да отчитам минутките. Може и да ги отчита, ще видя после дали ще имам време, защото го правя спонтанно. Така че изберете си сесия 1, 2 или 3. Ако искате, може сесия 1 да е за един човек, за 2 за друг човек, за 3 за трети човек. И така да проверите 3 енергии в едно видео. Започваме сесия 1 и питаме въпросът: този човек харесва ли те в любовен план? Имаме отговор да и както виждате, интензитета на завъртане на махалото е изключително така силен, замах има. Бързо се върти, което означава, че не само ви харесва, ами доста ви харесва. Виждате? Така, втория въпрос, който ще зададем: какъв е интензитета на сексуалната енергия на този човек към вас? Един вид колко ви желая в сексуален план. Нека да видим. Виждаме, скъпи мои, че доста ви желая този човек. Това, което усещам по самия замах на махалото е, че е малко резервиран, защото самото махало с леко по-такава голяма тежест се върти и сякаш малко по-трудно върви енергията, въпреки че вие го виждате изключително интензивно на екран. Желая ви много, има силно привличане енергия, емоция към вас, но сякаш е по-тромав, по-бавен, по-муден, за да го покаже в истинската му същност това усещане. И третият въпрос в първата ни сесия ще бъде: ще има ли щастливи любовни случвания между вас до края на годината? Нека да видим да или не.
Виждаме едно огромно да. Видяхте, че и при трите въпроса горе-долу по сходен начин се върти махалото. Като тук енергията на третия въпрос е действително най-силна. Погледнете какъв замах. Това е енергията за щастливите любовни случвания. Много, много, много голямо да имаме, скъпи мои, тук. Може сами да видите. Така че тук предвещава енергията и интензитета и една прекрасна любовна история. Така, сега преминаваме на сесия номер 2 с тези три въпроса. За човека, който сте си намислили, така, харесва ли ви този човек? Това е сесия номер 2. Скъпи мои, тук имаме не и то доста силно не. Интензитета е страшно. Виждате за какво става просто. Голям замах има. И имаме не. Направо ще се откъсне самото махало от ръката ми. Толкова силно върти. Съжалявам, не ви харесва. Поне на този етап. Така, да видим сега за вторият ни въпрос. Има ли сексуална енергия, желание към вас този човек? Отново имаме не, скъпи мои, и пак погледнете за какво нещо говорим, като завъртане, отново имаме не. Съжалявам за което. И третият ни въпрос е, ще има ли щастливи любовни случвания за вас до края на годината, да или не? Имаме едно плахо да, което лека по лека се засилва, т.е. има някакъв шанс за някакво развитие между вас, но имайте предвид на този етап сексуалната енергия и харесването не са на ниво, а самия интензитет на щастливите любовни случвания до края на годината е доста така плах. Поне при мен на живо, не знам на камера дали изглежда, но при мен на живо не е толкова силна тръпката, желанието и развитието до края на годината при избор номер 2, сесия 2. И сега да видим за сесия 3, за намислени от ваш човек. Така, харесва ли ви този човек? Имаме да, скъпи мои, и така бих казала категорично да, прекрасно да, засилващо се да, така че ви харесва, чудно. Така, да видим каква е неговата енергия, сексуално желание към вас, копнежи. Имаме също едно огромно да тук. Тук е много силно, много силна тръпка има тук. Много. Бих казала, че този човек, когато ви види, някакси все едно такъв се задъхва, все едно му става задушаващо тясно. Определено има силна, силна така енергия, даже и на притеснение, когато ви види. И да видим, ще има ли щастливи любовни случвания до края на годината между вас двамата. Виждаме, че имаме отговор да. Ще има. Ще има да. Прекрасна енергия. Това беше, скъпи мои, нашите три сесии. Първа и трета бяха изключително позитивни, втора беше по-скоро негативна. Ако желаете, опитайте вкъщи с махалцето, оставяйте реално аз какво правя, лекичко само го задвижвам и то вече си приема енергията на не или на да. При мен не е в обратно на часовниковата стрелка, да е в посока на часовниковата стрелка. А ако ви даде енергия напред-назад, значи нито имаме да, нито имаме не, някаква неопределеност или не трябва да знаете в момента какъв е отговора. Това е от мен. Колкото по-силен е интензитета, толкова по-категоричен е отговора.
Ако проверявате за емоции, колкото по-силно се върти махалцето, толкова по-силна е емоцията. Това е моята интерпретация. Не твърдя, че това трябва да важи за всеки като разбиране, но ви го давам като нещо, което при Блеслав работи. Благодаря, че бяхме заедно и до скоро, Блеслав!